Това е генерал Гурко. Той е командвал предния отряд по време на Руско-турската война от 1877 до 1878 година. Това е императора на Руската империя от 1855 година до 1881 година Александър II, освободител. Той е освободил крепостните селяни през 1861 и той обявява война на Османската империя през 1878 година. Това е румънския крал Карол I, който през 1877 година се включва в войната срещу Османската империя като съюзник на Руската империя. Това е американската каратечница Картинг, която е използвана от руската армия срещу турците по време на Руско-турската война. руснаците купуват патента от американците, за да си произвеждат такива каратечници. Тук ще си купих това дървено оръдие. То е с много детайлна изработка. Боядисана, има и табелка, пише Плевен 1877 година. Много е интересно оръдието, много е готино. За да се движат колелата, ще трябва да отвинтя лекичко, да разхлаба винчето. Но като цяло е много красиво това оръдие. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала и очаквайте следващото видео скоро. Чао и до следващия път!